Това пожелавам да се случи в автобусния градски транспорт на Бургас. Това ще бъдат последиците от съкращението ми от работа. Така както бях съкратен от работа, така бургаски автобуси ще горят с пътници в Бургас. Нека това да бъде в Бургас. Нека в Бургас това да бъде. И хора в автобус да изгорят. Нека аварии в автобуси да пребъдат и да се възпоменяват по време на движение. И много хора да загинат. Така както бях съкратен от работа. Така и това в Бургас нека да пребъде. Така както бях съкратен от работа. Така и в Бургас това да бъде. Амин, села, алилуя. Амин, села, алилуя. Нека пътници догарят в автобус на територията на Бургас. Така както бях съкратен от работа. Амин, села, алилуя. Амин, села, алилуя.